Ние ударихме май месец рекорд 1250 поръчки. Ние след месец получих нотификацията от Happy 8 Birthday. Това е една трета от живота ми. Кога осъзнава, че ставаш популярен вече? Аз винаги съм бил известен. Преди нашите да фалират, бях по-добре финансово. 2008 година обаче фалирах. Живота много рязко се промени. Много се промени. Имаха много коли и изведнъж нямаха никакви пари. Живяхме къща в Лозенец, после не живяхме къща в Лозенец. Това ли е тайната на успеха? Да правиш нещата сега? Да. Да не отлагаш? Да. Ако картите са ти на масата и всичко, от което имаш нужда да започнеш, е пред теб и не го почваш, това е слабохарактерно поведение. Брат, всичко зависи от човека. Брат, живях на матрак. Истината е, че просто хората ги мързи да работят. Кога последно плака и защо? Ама аз плачвам много често, брат. Здрасти, Янис Дизик! Деянка, добре дошъл. Благодаря за поканата, добре заварили. Много се радвам да се намираме в твоята кола. Аз се возя за втори път и заплача за първи път съм без таван. И е много яко. Много яко! Много е яко. Може би трябва да дигнем прозорците, защото по-малко въздух ще влизат в микрофоните. Не е проблем, не ги мисли. Това са професионални микрофони, тук не си играем на дребно. Добре. Знае го бягаха, но добре започваме епизода. Искам да нахраним Спиди в твоето видео. Айде, да. 50 лева фиш ми направиха заради Спиди, защото Спиди не си дигат телефона, а аз стоя пред адреса, на който трябва да имам доставка. Да. И Спиди не си дигат телефона, за да ги питам в колко часа точно ще ми доставят пратката. И аз съм спрял пред адреса си, обаче аз имам проблем с Спиди, защото те като ми звънат, автоматично затваря. И аз съм казал на кол центъра за този проблем, тъй като съжаляваме, няма как да направим нищо по въпроса. Викам, жена мръсна. Брат, как така нищо не мога, нали, никой не би казал по телефона на жена мръсна, obviously. Но така си го помислих, нали. Ти буквално беше, сигурен ли сте, че не може да направите? Да, сигурен, че не може да направи нещо по въпроса. Това ми е поредния разговор сега. Нямам как. Тя знае, аз имам номер на доставчика, номера на колата, номер всичко. И това е, че преди си ми давали телефона на доставчика, просто някаква лелка братле била станала на криво, защото мъжа и примерно не може да му стане пишката последните 12 години и децата я мразят. И това е, сеща се, крива жена. Макар че тя звучеше много криво. Да, звучеше криво, наистина, няма да лъжа. Между другото, това е първи епизод на втори сезон и имаме нов сетъп. Имаме по-широки камери, имаме трета камера отгоре. Не знам дали се виждаме отгоре, може би малко се виждаме. Но ще е много яко. Очаквам вашите коментари да кажете дали ви харесва. И не забравяйте да се абонирате за канала, защото предстоят мега яки гости и мега яки епизоди във втори сезон. Деянка, намираме се в твоят суперкар. Yes. Най-ниският клас суперкар C8 Corvette след техният редизайн вече влизат в клас суперкарс заради аеродинамиката, формата на колата, различните модове. И тъй като има някакви българи, които си бият в главите, в гърдите, това не е супер кола. Да, един прост Google Search или ChatGPT Search може да ви покаже, че всъщност Corvette C8 е супер кола. Не заради коне, защото супер колите не са супер коли заради конете. Най-важното. А заради аеродинамиката? Заради аеродинамиката, окачването, това как колата се залепва за земята, когато ускорява, точно заради изработката. И има Ферарите, които са супер коли и са по 350 коня, защото са от едно време. Да. Това не означава, че не са супер коли. Това, че колата е около 50 и няколко коня там, трябва да отида на Dino Test, защото пише, че имам някаква модификация Redline. И е правена 2023, колата е 2021. Точно при да бъде ударена има модификация. И тази отида на Dino Test, защото в ChatGPT пише тази модификация, 620 коня прави колата. Това са си 120 коня над базовата почти, 125. Big Да, това е доста. Да. Тази отида на Dino Test, за да видим реално колко е. И това ми е един от плановете за едните дни да отида, защото има Dino Test в София. Има ли? Аз никога не съм ходил. Много хора казаха, да Янко отида Dino Test в София. Викам, добре, ще отида. Казали сте? Да, то ще е яко да чекнеш това нещо. Добре, как се спря на Corvette? Аз спомням преди много време си бяхме говорили с теб. Аз още тогава ти казах, че съм Corvette. Не знам ли си спомняш, но мисля, че първия път, като се върна от Тайланд или втория път, беше казал, че искаш да правиш контент с коли и си харесал Nissan GT-R. Това е Nissan GT-R и Corvette са ми двете мечтани коли. В смисъл от малък. Аз още когато бях с бившата ми Виктория, тогава тя знаеш, че искам точно тази кола.
Така буквално 2022 година исках тази кола, защото излезе 2021. Буквално този модел, C8. И модел е 2020 година. И 2020-2021 година, още 2022 може да се купа веднъж тази кола. Да, ти тогава той ми беше казал, че... Може да се купа веднъж, но не е добро бизнес решение да си купиш кола и си ядеш всичките спестявания. Да. Това е... И то ще купиш ударена кола. Без да знаеш колко... Не знаеш. Да. На тебе идеята от началото ти било да я купиш от Америка. Ударена. Брат, нямам пари за такива работи. Тогава още нямах пари за такива работи. Да. Сега имам, но защо ми е да ги давам, като аз живея в Азия по 9 месеца и нямам проблем да бъде ремонтирана. Да. Все тая. И тогава не го направих. Втората година, като се върнах от Тайланд, можех да си купа колата 2 пъти, но тогава запознах се с Лиза, другата ми бивша. Да, с Лиза се разделих. Това е първото, да. Аз не знам. Не знаеш, защото никой не знае. Мога ли да те разпитам за това, или? Не. Накратко. Не. Добре. Да, с Лиза се разделихме. С Лиза се запознахме тогава. Мога да купа колата 2 пъти. И пак не си заслужаваш, защото 2 пъти купиш ударена кола, като финансово състояние, не е not the best idea. И миналата година вече, като се прибрах от третия път от Тайланд, ще купих. Вече можеше официално. Може. Ама не, вече, ти си я купи май преди това и вече като се прибраш е готова. Да. Добре. Чай, че с една година напред говоря. Точно така. Да. Миналата година се прибрах, купих я. Аз вече 3 пъти съм бил в Тайланд. Ама преди третия път я купи. Да, на втория път я купих, точно така. Да. Преди отида в Тайланд можех веднъж, после това, да, точно така. Човек се обърка. Човек за много малко години много живот живея. Да, много неща се случиха. Много неща се случват, аз постоянно забравям какво и що. Защото аз онен ден проверях, значи в Барселона съм бил само преди 3 години и половина. Преди толкова малко време. Тоест, когато си започнал да пътуваш. Да, защото след Барселона отидох в Тайланд. Да. Супер скандално като цяло, за толкова малко време, толкова много разлика в живота. Сноубол ефект, брат. Много сноубол ефект, да. Брат, и ще ти разкажа една много тъпа история. Чай сега. Да, разкажи ми някакво. Така, когато бях в Тайланд, аз имам едни AirPod Max-ове. Да, и те спряха да работят. Явно AirPod Max-овете имат проблем, който се замръзват в фаза на turning on. Може да са заредени, ама не може да се включат. И пишеше в Reddit, че е имал slight chance, ако замързиш слушалките, компонентите да се рестартират при отмързяване. Така ли? И тръгна за България, си оставих слушалките в фризера. Защо са там? И? Не знам, минали за няколко месеца, но ми интересно, като се върна ноември месец в Тайланд, колко са замръзнали тия слушалки, брат? Брат, виж сега, аз не знам за AirPods Max-овете, братле, но истината е, че AirPods са... Не всеки може да си ги позволи. И знаеш какво, има хора, които дори си купуват AirPods на изплащане, така че да, AirPods е по-висок клас продукт. Цяло всичко на Apple е по-висок клас продукт. Аз имам решение, между другото, това са ми приятелите от Zento.bg, те подкрепят тази проект супер много. Вижте, това са AirPods, изглеждат на AirPods, имат същите функции, чувстват се като AirPods, брат. Мога ги пипнеш, това са Pro двойки. Обаче идват на 3-4 пъти по-ниска цена. И всичко си идва legit, всичко е с кутия, вътре си има тапичките, слушалките, зарядното, абсолютно всичко, брат. Яко. Колко струва? Тя струват 109 лева, без намаление. 109 лева, брат. 109 лева, брат. Брат, много добре изглежда. Не се зле, нали? 109 лева, брат, аз с промокод Тяни с 10, падат по 100 лева. Аз не бих си купил, защото мога да си позволя истински, но ако някой не може да си позволи истински, тотално що да фъкне. Да. Много добре. Много са яки. Тогава Zento.bg, линк долу в описанието, последните инстаграма им, те подкрепят цялата нашата поредица, целият втори сезон. Благодарим от сърце. Добре, какви коли си имал преди това? Audi A4 Allroad 2018 година ми е модела с фейслифт. Между другото, не знам дали видя, Monster беше направено видео за българските хора с коли. Да, той ми беше сложил в S-Tier. Да, ама беше казал, че караш Audi A6. Защото Audi A4 Allroad много наподобява Audi A6, защото Audi A4 има модел Allroad и той е 4x4 с фейслифт и е по-широк, ама не A6. Да. A4. Тя е много яка също. Това беше втората ми кола, първата ми кола беше Flex мобила и след това се превърна в Шиш мобила. Да. Flex мобила тогава го наричах, защото побира 5 игрухи с 5 куфара и пак ни им е тясно. Това беше легендарна кола. Да, наистина беше легендарна кола. А ти имаш ли още тази кола? Баща ми я кара.
Не си се разделил сега? Не, защото тя е на 350 хиляди километра. Представи си, оправи сега дори в сервиза на Citroen. Тая кола са ми казал, че мисля, баща ми каза, ще я продаваме. Той ми каза, защо да я продаваме? Колко пари да вземе за някакво 5000? Да, няма смисъл. И просто я използваме като за развижване, някакви такива кашони, работи. Мисля, хубаво си имаш кола бус, брат. Тя си е голяма, да. Тя Баничарка. Баничарка. Добре, ти в крайна сметка си имал много коли. Това е. 3 коли съм имал. Добре, можеш ли вече да кажеш, че се превръщаш в каргай? Не. Изобщо нито разбирам от коли, нито имам интерес да разбирам от коли. Нямам интерес да ставам каргай. Ама то... Аз си взех тази кола, защото изглежда яко, брат. Все ми е тая, дали BMW M5, брате, ще мине, сега ти обръщам капачките с 1.9 и брат! Ще ми обърнете вие топките, ще ми обърнете. Смисъл се тая, ще ме минеш и Да. караш голф. Били някакво BMW, брат, дето всеки втори кара. Знаете ли какво? И ще сега се погледаме колко BMW-та виждаме около нас. Мисъл Audi. Защото имаме Fiat, Audi Q5. Имаме Volkswagen там, Passatче. И Opel, брат. Фаз да съм. Аре се гледаме колко хора карат Corvette, брат. Това ще е много добро, брат. Да, абе, като каза M5, ти не успя да фанеш един драг рейс оня ден. Я ми разкажи за това. Много се напих в Милано, брат. И се прибирам в 2:30. Като се прибирах в 2:30, тази ще стана в 5:30 за това. За да си хвана полета. Така. Не го хванах полета. Събудих се в 8:30, братле. И тогава трябваше вече да съм каснал в България като цяло. А Йоан, и той ли с тебе закъсня? Да. После даваше да даваме 1500 лева за еднопосочни билети. Ужас, брат. Еми, виж, понякога се случват такива неща. Някакво. Понякога се случват, да. А добре, били ходил пак на някакви гонки с тази кола? Бат, то беше за благотворителност като цяло. Аз да отида за експириенса, си направя контента и да си хода. Да. Това е. И? Нямам мисъл. Да, имам интерес в гонки, ама брат, то, знаеш какво? Аз не съм част от българското комюнити. И има много хора, които много ме приветстват, нали, супер приятелно, ела да Янка събираме с това. Но има и някакви хора, които ми пишат: брат, толкова вредно интересно ли се правиш, ела те бия на едно драг рейсче, някакви такива. Токсик е тази среда. Ма не, то не е само тази среда. Като цяло не е само тази среда. Това е много такъв български менталитет. Някой да влезе в чужда сфера, било то спорт, коли, скейтборд, каквото и да е, сърф и т.н. Просто се опитва вместо да те прикани, да се чувстваш приветстван на добро място в тази среда, обратното, да се чувстваш нежелан. Иначе и аз това го забелязах, защото нали, аз правих влогове и аз много обичам да правя влогове. Просто разбрах, че не е моето. С първото ми мое видео за коли, брат, супер много хейт е така от някакви рандъм хора. Ето, пак, хейт. Вместо хората се изкефат, че правиш нещо, което е ново, в нова сфера, опитваш се да влезеш в друга среда. Да. Хейт. Да. В чужбина не е така. Не е ли така? Не. Там се подкрепят повече? Да, брат, не виждаш какво случва в социалните медии. Примерно ние в iStout виждаме, че повечето хора не коментират постове Инстаграмта. Гледаме в чужбина, брат, постовете, хората, които, нали, имаме много клиенти. Ние отдадихме май месец рекорд 1250 поръчки. Това са много поръчки за един месец. Да, общо 1250 поръчки, очила и бижута. Майде, да си имам ти очила. Но нещо, че имаш. И общо взето, хората активно подкрепят брандовете, от които пазаруват. В България не. България хората нищо не правят. Да бе, не са активни. Наистина е такъв менталитет, като замисля, защото наистина, брат, като буквално като кажеш някой чисто сърце, така от радост, че си направил нещо и той веднага ще мери кусур, брат. Или аз ще го направя, еди как ще бъде по-добре от тебе. Както и да е, но това си за тези хора. Добре, не знам какво повече да кажем за колите, брат, защото в крайна... защото не съм каргай. Да, но ти си много по-интересна личност от просто колите, брат. Просто в момента колата е the main thing. Дали, за социалните мрежи. Да. Може би не е за живота ти. Разкажи ни малко повече за твоя живот, брат. Разкажи ни как от малък, как се породи желанието в теб за създаване на съдържание. Не знам. От малък. От малък, първият ми YouTube канал, първи YouTube канал се казваше Mind Eater.
Имаше едно аниме, което се казваше Soul Eater и аз реших да замена Soul с Mine, защото и играх в Minecraft. Да. И това, което правих YouTube видеа. Minecraft и имаше един много безплатен софтуер към тази студио, братле. Това е много отдавна, много отдавна. Да, това си го разказвал. Мен ме интересува от малък, брат. Ето, аз тогава съм малък. Колко малък? Брат, на 13 бях за първи YouTube. Ами като дете, какво дете си бил? Брат, то нямаше YouTube тогава. Добре, интересно е просто как си израснал. Играх игри. Това е? Това е. Аз просто играх игри. И това те е довело тук? Да. Това е, аз бях много дете. Играх много покемон. Още в детската градина имах един подарък Game Boy от нашите. Тогава преди нашите да фалират. Бяха по-добре финансово. 2008 година обаче фалирах, когато съм бил на 11. Да. И имах Game Boy и играх всичките покемон игри по цял ден. Това правих с Game Boy в ръка по 10-12 часа. Това е. Играх покемон. И като станах по-голям, просто играх още покемон. Само покемон, брат. Това беше живота ми. Покемон ми е най-любимия франчайз. И по едно време започна да има V-Box и YouTube. YouTube имаше. Станах вече на 10. Това беше нещо много ново. Да. Хората в момента не осъзнават как те изразват с нещо, което за нас е било ново. Това е все едно нашите родители не са имали мобилни телефони до една много сериозна възраст. Да. Това е супер скандално. Аз цял живот знам какво е мобилен телефон, но за тях е било ново. Баща ми и нашите са ми разказали как майка ми, докато учила висше в Италия, се разбирали всеки ден на някакъв определен час да ходят да се чуват по някакви стационарни такива телефони на улицата. Това е супер скандално. Да. И то това е, че ако един закъсне, дори някак да знае. Да. Ще чакаш. Мале. Супер скандално. И така, играх игри и по-започнах да гледам YouTube и виждах, че по едно време излизаха Minecraft ютубери, които буквално по цял ден играят в Minecraft. И викам, мамка стара, аз искам да играя игри. Аз играх тогава Dota, Warcraft, всякакви такива мапове, Diablo, Pokemon, вече. Мисля, като започнах да става малко по-голям и комуникативен, започнах да играя други игри с други приятели. И общо ето исках да играя игри по цял ден. Това ти беше страстта. Да. А какво мислиш сега за игрите? Много обичам игри, ама не ги играя, защото е най-големият наркотик това, а пък не изкарам пари от игри. Бих играл игри, ако изкарам пари от това, но винаги съм бягал от ежедневието си в игрите, пък на мен ежедневието ми е много яко в момента. Смяташ ли, че е загуба на време? Не. Зависи. Много зависи. Зависи от възрастовата група. Ако си над 18-19 годишна възраст и не изкарваш пари от игри, да, вярвам, че е загуба на време. Ако си под 18 годишна възраст, буквално ти няма как да работиш, защото е незаконно, па не мога да учиш нон-стоп, не смятам, че е big deal. Не вярвам, че е такъв big deal. Да, добре. Каза, че ваши са фалирали. Да. Би ли ни разказал за това малко? Не. Лично на Да, нашата. да. 2008 година, горе-долу, когато всички хората фалират. Да, бе, той имаше някаква криза, аз нямам идея, аз съм бил малък. Аз съм бил 11-12, ама какво разбира едно дете от криза? Точно. Просто живота много рязко се промени. Много се промени. Добре, аз ще имаха много коли и изведнъж нямаха никакви коли. Живяхме къща в Лозенец, после не живяхме къща в Лозенец. Мале, ти всичко това го помниш? Много интересно. Да. Не съм бил между 11 и 14, 4, 5, 6, 7 клас. Да, им просто, че си го преживял с тях. Да. Това е много интересно. Добре, започна си с YouTube, с Minecraft, това нещо го знаем. След това, нали знаеш как на хората YouTube, които правят съдържание, им се дели на периоди. Първият период е Minecraft. След това кой период идва? Лига. С Лига, да, с стримването. Добре, след това идва телевизията, беше? Или то беше паралелно? Беше паралелно. Започнах да стримвам от телевизията. С телевизията. Те ме взеха за стримър. И тогава спря да ходя на училище. И защото подписах договор в телевизията, пък то има клауза, когато ако родителите ти разведени и ти си на договор, да, можеш да не ходиш на работа, да ходиш на училище и те нямат право да сложат на поправителя. Защото ти помагаш финансово на семейството. Когато си на договор, никой не може да ти каже нищо като цяло. И това е, не ходех много на училище и по цял ден стримвах. 8 часа на ден. Ходех, правих лицеви опори на умиране. Такива работи. Не бях най-добрия лига играч. Спиди. Да, бе. Май. Сега ако пак ме спрат. Това дали е Спиди не си? Не знам. На Спиди ми изглежда, май. Не ми изглежда, брат. Не ти ли изглежда Спиди?
Извинявам се, куриер на Спиди ли сте? Случайно? Не сте. Извинявам. Не, окей. Заради червената блуза се обърках. Мамка му стара. Не беше Спиди? Не. Добре. Кога започват влоговете? В Англия ли? Да, В Англия започват влоговете в този канал, в който си в момента. точно така. 8 години е този канал. Получих миналия септември месец. Миналия септември месец получих нотификацията Happy 8 birthday. 8 години, брат. Това е много време. Ма не, като цяло 8 години, каквото и да правиш, ако правиш едно и също нещо, това е 1/3 от живота ми. Да. Това е целият ми съзнателен живот. Защото хората, нали, не са толкова осъзнати преди 20, брат. Това е самата истина. Да. Това е... Аз цял живот занимавам се. Аз не мога да се видя да не правя контент. Обожавам да правя контент. Обожавам внимание, обожавам да говоря, обожавам да споделям, да споделям. И ми е страст точно това. Имало ли е момент, в който си искал да се откажеш? Не. Никога. Не, имаше един момент. Трудности. Не, имаше един момент, в който исках да се пенсионира от YouTube. Ама това беше докато бях в Бали. Да. Веднъж. Я разкажи, аз знам за този момент. Да, той, защото тогава ми беше монтажист. Да. И имах един такъв трип на един остров, така ще го нарека. И то после ни мина. След 8 часа. И рязко съзнах, че не искам да се отказвам от YouTube. Да. Това е. Тогава ми беше писал, че се чудиш сега... Да, окей. Да. Нека го оставя за Бали. Какво става на остров Гили Траванган, си остава на остров Гили Траванган. Да. Добре, ами... Как се държа толкова много време, брат? Защото има толкова много ютубери, с които ти си бил рамо до рамо, но някакси... Те отпаднах. Да, някакси ти остана. След всичките метаморфози на YouTube и на контента като цяло. Защото не се отказах, когато имах малко гледане. И ти знаеш за тези периоди, брат. Защото, брат, хората, като имат малко гледания, Се отказват. се отказват, то като замираш и то те демотивира, само че мен никога не ме е мотивирал от гледанията. Никога не съм правил тренди контент, никога не съм правил това, което е модерно. Ти като мой моторист, който колко години ми беше моторист? Година и половина-две, беше такова. Това не е малко. Да. Че правиш видеа И за 2 години, братле, аз не съм правил тренди неща, нито веднъж. Да. Не съм си Освен казал, някоя реакция някъде. да, ама то това не е тренди. То дори аз имаха по-малко гледани от другите работи като цяло. така е. Аз ги правих, защото аз обичам да реагирам на някакви работи. Да. Добре, кога се почувства... Кога почувства, че така имаш повече внимание? Помниш си момента или видеото, което беше качил? Кога осъзна, че ставаш популярен вече? Аз ще ти кажа, аз откъде те знам. Откъде? Правеше дейли влогове отново, с една, помня много добре, канонска камера. И беше направен... На Венома камерата. Не знам дали е била... Аз него си я купих. Значи е била него, защото аз точно от видео на Венома те знам. Да. Май се беше прибрал от Англия и бяхте за неговия канал бяхте направили. Ти ме знаеш значи от първия, от Day One. Така ли? Аз тогава започна да правя влогове. И знаеш ли кой влог, много добре си спомням, че стигна до супер много хора. Измамиха български, съдиха български ютубър за 50 000 лева. И беше за Noob Cleaver и Desktop BG. Да. Аз не си спомням какво съм говорил в този влог. И аз не помня какво си говоря, аз казвам откъде те знам. Ти кога? Ти кога усети е така? Да. Не знам, аз винаги съм бил известен, брат. В смисъл, тъпо звучи, но аз преди да занимавам с такива работи бях ASCII Fan Famous, брат. Аз имам видео, братле, в CTTV. На мен ми плащаха още от много малка възраст. Какво е CTTV? От CTTV правих по радио City интервюта. Така. И плащаха по 200 лева в гейминг ваучери в The Mall гейминг това, за да ме снимат. Еха! Да, бях в нещо на мафията на биварите. Да. Бях лидера на мафията на биварите. С Мартин Рицарски бях в една компания. Да, Аз бях в Facebook Famous и имах примерно 4 до 5 хиляди лайка на снимка, брат. Коя година това? Бате, не си спомням, бил съм в 9 клас. Да, Бойка Дизел. Да, бях в Facebook Famous.
И никога не съм се чувствал нещо по-специално. Дори аз не знам, винаги са ме знаели, брат. Аз винаги съм бил от тези хора, които просто правят някакви работи. Като карах скейтленд, всички ме знаеха, карах ролери, всички ме знаеха. Просто съм много комуникативен, хода и се запознавам с хора. Ходя и се запознавам с хора, това е. Аз винаги обичам да съм спиди. Стига, бе! Точно тук ни го биха за тия, които се чудат, между другото. Бате, ако още един път завърта на едно и също място, ще поудея. Цялата френска гимназия вече ми знае колата на изуст. Да. Чай са, аз такова. Да, аз знам за един твой, не знам дали да го нарека страх, но ще го нареча страх. И това е да не бъда забравен. Да не бъдеш забравен. Да. Има ли това основа в твоето поведение, в твоята комуникативност? Не. Това е, брат, гледах едно детско филмче на Дисни, едно мексиканско филмче на Дисни преди много години за мъртвите. Да. И в мексиканската култура духовете на мъртвите, след като умрат, те живеят в рая, нали, живеят, пият, забавляват се, нали, там Санта Муерто или там нещо така се казваше. Идеята е, че те изпращат в отвъдното с купон, парти, там като някой почине, има луд бесен купон. Да. Красивите черепи. И в това филмче се говори за тяхната култура. И в мексиканската култура един дух умира втори път от отвъдното тогава, когато никой не го помни. Искам духа ми да живее вечно, брат. Тоест теб не те е страх от смъртта? Не. Аз с вас съм се татуирал Memento Mori. На латински означава to be aware of death. Ето. Аз правя всяко едно нещо, което искам в живота. Ето съм си го татуирал. Буквално няма нищо, което искам да съм бил направил, още не съм. На мен не искам да умирам, но ако случайно умра, няма в последните си мигове да си кажа, да бях направил нещо, защото всичко съм направил, което искам. И всяко ново нещо, което искам да направя, просто го правя утре, веднага, днес, ако трябва. Това ли е тайната на успеха? Да правиш нещата сега? Да. Да не отлагаш? Да. Ако картите са ти на масата и всичко, което имаш, от което имаш нужда да започнеш, е пред теб и не го почваш, това е слабохарактерно поведение. Няма логика. Да, няма какво да чакаш. Няма какво да чакаш. Добре, ти си доста бизнес настроен. Кога се породи този бизнес? Цял живот съм бил бизнес настроен, брат. Не знам, винаги съм обичал да правя пари в игрите. Буквално имаше голям период, който играх World of Warcraft много време. И там единственият начин да забогатееш като хората, вместо да фармиш по цял ден, е да си играеш на Auction House. В смисъл да купуваш неща и да ги продаваш по-скъпо. Да. Още от малка възраст използвам Auction House на World of Warcraft и гледам трендове. Примерно в коя част на играта, това, онова, в каква фаза са хората, какви материали имат нужда, събирам ги отрано, после ги продавам по-скъпо, там има професии, просто го репликирах, брат. Да. Ти си казал, че реално с Алистър Фрейзър си загубил доста пари заради това, че не си знаел, че не си имал уменията. Не, аз имах умения, ама нямах умения да специално губиш бизнес. Защото като бизнесът ти успява, дори да правиш тъпи работи, като цяло ще станат нещата. Бавно, но ще станат. Но като бизнесът ти, нали, започва да е зле, тогава удари COVID. И вече нямаш умения какви правилни решения да взимаш under pressure. Тогава моите липсата на умения и знания много си пролича. Аз не знаех какво да правя в ситуация, в която не съм бил до сега. А това, въпреки че е друга ниша от iStout, помогна ли ти в развитието на iStout? Да, много. Алистър Фрейзър е най-големият урок какво да не правя в един онлайн бизнес. Добре. Ние ще го възраждаме. Така ли? Да, наех фултайм дизайнер на заплата да работи за баща ми. И? Целта не отидем до Милано Fashion Week, ще пребрандираме Алистър Фрейзър на Алистър Reborn. Алистър Reborn. Яко, брат! Да, като Reborn означава 6 неща. Relief, Elevate, Believe,
Ото не го помня, защото не съм ги мислил аз тия работи. Reborn. Брат, наистина не си спомням, те са 6 неща, които той ги е измислил. Но общо взето ще го превърнем в high fashion, брат. High fashion? Да. Скъпи работи. One of one. Ултра качествени. Ще таргетираме само единствено на Европа, защото влизаме в еврозоната. Вече няма проблем сайта ми да бъде в евро, без да има лева. Да. Ние ще таргетираме само единствено на Европа. Това за първи път ли го кажеш? Да. Много яко. В моите влогове също го казвам. Това, че баща ти е бизнесмен, е бил бизнесмен, да. Повлия ли ти на теб? Научил ли си нещо от него? Какво си научил? Брат, цял живот наши се занимават с бизнес. И за мен да ходя на работа не е било нещо нормално, защото нашите не са стари рано за работа, ставали се, когато са ставали, пият кафе, после отиват в офиса, менежират хората отиват при тях. И аз това не мисля, че индиректно ми е повлияло да знам към какво се боря, защото за мен, като ходих да работя в KFC на 16, за мен беше супер нестандартно това, защото просто около мене има хора само, които работят за себе си. Дядо ми е фермер, баба ми е лекар, но ходеше горе-долу на работа, когато стане, прибира се, когато реши, между 3, пак има цял работен ден, обаче мина праха и се прибираше в 4-5, някога в 7, но горе-долу, когато аз съм на гости, тя се прибираше само за да прекара време с мене. Общо взето, дядо ми фермерството пък е сезонна работа, в смисъл, след като си посееш, той е земеделец, нали? Преди имаше и животни, но вече остаря леко и не мога да се грижи така за животните. Да. Общо взето, винаги съм смятал за нормално, че трябва да имаш бизнес. Да, ти си... Ма и този живот е за живеене, брат. Какво ще ходиш 8 часа на ден да работиш някъде? Мисля, че хората имат толкова всевъзможни начини да работят онлайн дори. Тук не казвам, че не е лошо, че е лошо да работиш 2 до 5, казвам, че е лошо според мен да работиш на локация. Като можеш в нашия дигитален свят да имаш умения, които да ти позволят да живееш. Нали? Това те прави на по-високо ниво и по-квалифициран човек, ама ако искаш свобода, трябва да инвестираш време да бъдеш квалифициран. Добре, според тебе всичко ли зависи от... всичко ли е в ръцете на самия себе си или има обстоятелства? Да. Няма обстоятелства? Брат, всичко зависи от човека. Брат, живях на Матрак 2018 година, там, когато бях в Англия. Имам влогове от там. От Матрака. В канала, те са публични. Аз съм си ги открил, хората и ги гледат. Да. Исках да си постигна целите и никога не спрях. Тоест наистина вярваш, че това, че някой не успява е просто защото той не иска истински? Има и от база, има такова, нали, някаква доза RNG, брат. С какво IQ ще се родиш. Просто има и по-глупави хора, това е. Нали. Но то не може всички да са бизнесмени. Да, това е така, това е ясно. Но аз си вярвам, че дори по-глупавите хора, ако седнат да учат просто по-бавно, ще стане. Това е истинството. Аз вярвам, че аз не съм нищо специално. Добре. Вярвам, че имам просто яко дисциплина, брат. И яко желание да съм свободен, защото не съм бил. Това е. Добре, а какъв съвет би дал на някой, който иска да развие бизнес и на някой, който иска да развие YouTube? И двете неща имат ли нещо общо? Да, да развива бизнеса паралелно с YouTube. Защото, брат, ако правиш една продажба на ден в твой бизнес и правиш всеки ден по 100 гледания, това е 1% conversion, брат. Ако не мога да накажеш един човек на ден да ти купи нещо, лошо. Добре, ами ако някой не иска да прави YouTube, а само бизнес? Трябва да плаща някой, който да го рекламира. Тоест в брат, маркетинга винаги ще е там. Не става... Значи в модерния свят, ако не правиш social media, си вече по-назад от останалите. Това е истината. Това е истината. Значи има наистина много бизнеси, които се изградили... Всичко се свежда до социалната медия. Ако не я използваш, ще плащаш на някой, който я използва. Разкажи за курса, бе, Дянка. Бях прав много. Една година преди всички направих курс за UGC, в момента всички правят UGC в България. Да. Абсолютно, всеки трети прави UGC. И курсове за UGC. Дадох цялото знание преди абсолютно всички и отново бях прав. Толкова бях, че бях преди всички, че хората дори не можаха да осъзнаят на къде отиват нещата. Да. Така че отново, аз пак съм преди това, което в България се случва.
Отново. Между другото, наистина. Това е самата истина. В момента сигурно има вече 7-8 курса за UGC. Човек, хората Моя не беше преди знаеха. всички и мой е по-добър от абсолютно всички. Не знаеха какво е UGC хората. Аз толкова бях напред, че отново не бях разбран, защото съм прекалено напред. Да. О, това е скандално, човек. И никой не го оцени тогава. Никой не го оцени, да. А в момента ще кажа, брат, къде ти курс, който ми е мембър, ще му го вземем ефтино, брат. Всички останали, благодаря, че са ми имали доверие. Но от моят курс много хора издадоха UGC креатори. И знаеш какво? Да. Гледайки в подия, много хора, които са оплаквали, вече си изгледали всичките курсове. Така ли? Да. Найс. Това е много яко. Истината е, че просто хората ги мързи да работят. Искам да ми разкажеш някоя случка в живота ти, която помниш ясно, че те е променил, която ти е дала урок. Имам, да. Ама не бих разказвал за тях. О, какво да ти питаме, брат? Ти много неща пита, ние много дълъг епизод имаме. Мислиш ли? Аз мисля, че има към 30 минути епизод, брат. Това не е ли малко? Не е ли много? Не бе, още малко. Добре. Имаш нещо против? Не, просто гледам да Преди 12, да. ще сме готови. Добре. Ма той искам да си взема директор от Спиди, че тях искам да ще бъда лектор в едно училище. Искам да съм с едни яки дрехи. Спиди ми изневеряват. А ти ще си ги поръча по Спиди? Защото сайта, братле, нямаше опция за адрес. Мисъл, пишеше, напишете си адрес, а не еконът или това. Защото от чужбина идват тия дрехи. И аз. Разбрах. Добре, ще питам тогава още един по-дип въпрос, ако искаш да отговориш. Слушам. Понеже, познавайки те, знам, че си доста емоционален човек. Да. С чувство подходиш за много неща. Кога последно плака и защо? Ама аз плачвам много често, брат. Да бе, и аз. Вчера. Тъжно ме за някакви работи, примерно, и си го излизам, защото много хора проблеми ми, че просто си задържат нещата в себе си. По-добре си изрева като някаква женичка нещата, после си трия очите, брат, една студена вода пие и ти звърти си. Така работят нещата. Да, наистина. Ако задържаш нещата в себе си, брат, и после ти е една така мъка и после обаче толкова много си свикнал да не си изразяваш емоциите, че не знаеш дори как да се отървеш от нея, защото си я пазил прекалено дълго време. А то се насъбира и като тръгнеш да я отпускаш, той излизат някакви още по-дълбоки работи, за които да си изревавал. Да. Позната ли си? Да. Добре, кое е най-трудното нещо в менеджирането на екип? Знам, че имаш вече доста голям екип в iStout. Намирането на хора, които да си вършат работа. Аз нямам проблем с мен да си менеджирам екип. Всички си вършат работа. Много е лесно дори. Тоест най-трудно. Трудно беше да намеря хората, с които да работя. Да. Добре, имаме, по принцип, съм си подготвил едни листчета с допълнителни въпроси или предизвикателства, които са на рандом. Обаче, към теб специално, само към теб във втори сезон, има отправено предизвикателство от първи сезон. Слушам. То е малко смешно, ама идеята е да спрем някъде и да вземеш инстаграма на две мацки. Това е предизвикателство от Чолето. Кой е Чолето изобщо? Ронси и Чолето. Ти си хора? Популярни са в TikTok. Аз не гледам TikTok. Да. Не се правя на интересен, като питам кой е. Да. Аз създавам съдържание, не го консумирам. Big difference. Аз почти не гледам нито YouTube, нито TikTok, пък ептем изобщо. Ако просто не знам, някой да не се обиди, да спра да взема инстаграма на две мацки. Това беше предизвикателство. Само можеш да го откажеш. Бате, те като видят тези камери отзад, ще знаят, че е за видео, брат. Като правиш такива работи, трябва да си съдъл. Сеш се. Аха, тайно. Брат, имаме огромен стик, братле, дето се движи така на капака. Ти много яко ще помислиш да ги качи в TikTok. Да, така. Като си сваляч и играч, трябва да си газар. А като си газар, не трябва да го правиш видно. Да, така че ще откажа. Ма той тук е малко трудно да спреме като цяло. Тук някъде да спреме, аз върта като луд, брат, тук и реално Спиди все още не са ми доставили пратката. Между 11 и 16. Да, трябваше. Добре, мисля, че добре затворихме нашия разговор, Деянка.
Имаш ли нещо, което можеш да отправиш като послание към хората, които гледат? Да, имам. Каквото и да правите, го правете сега или не го правите никога. Бъдете една шибана легенда. Живейте живота си така, че да не ви е яд за вашите решения, да сте горди с тях. Това е моето съвет. Благодаря за поканата. Благодаря ти за разговора, брат. Yes, sir. Всичките социални мрежи на Деянката ще долу в описанието. Последете, коментирайте, абонирайте се, друго няма какво да направим и коментирайте кой искате да видите в следващите епизоди. Карай да върви, брат, карай да върви. Всеки километър нова мисъл, нови дни. Карай да върви, брат, карай да върви. Тук пускам сезон 2 и всичко е истини.